Ще повярваш ли, ако ти кажа, че последните 7 години почти не съм се излагала на слънце и въпреки това всяко лято имам ето такъв тен. Това се дължи на автобронзантите ми. С тях се здобивам с тен само за 1 час или максимум за една нощ. И в крайна сметка ето тези са любимците ми. Първият автобронзант, в който се влюбих, е този на Loving Tan. Издържа супер дълго време, особено ако си поддържаш кожата и я хидратираш всеки ден. При мен издържа около 2 седмици върху тялото ми. Малко повече се пигментира тук на ръцете ми, но те така или иначе изсветляват първи, защото ги мия доста често. Следващия, който ми е любим, е този на Bondi Sands Aero One Hour Express Foam. Държа през цялата нощ, защото така ми е по-удобно и имам чувство, че се развиват повече и стават по-тъмни по този начин. Той е малко по-нежен от този. Дори пръстите изглеждат натурално с него. Този е абсолютно с маслинен подтон. И